Казвам се Иво Петров, професор съм по кардиология и ангиология и имам повече от 25 годишен стаж в областта на кардиологията и на съдовите заболявания. В своята практика често се сблъсквам с сърдечната недостатъчност, един от най-често срещаните проблеми в медицината въобще. Поне 30% от населението, както в България, така и в световен мащаб, в даден момент от живота си има някакви прояви на сърдечна недостатъчност. Всъщност сърдечната недостатъчност е крайната фаза на повечето сърдечни заболявания и ако съответните причини довели до сърдечна недостатъчност не бъдат адресирани, те могат да се задълбочат и трябва да се премине към много по-сериозен тип терапия. Така тези състояния трябва да се овладяват на време, за да бъдат по-лесно лечими. Това включва промяна на начина на живот, допълнителни средства, които подпомагат сърдечната дейност, увеличаване на двигателната активност и други подобни мероприятия, както и някои метаболитни въздействия, за които ще разкажем повече. Amencor е много интересен продукт, който, както подсказва самото му име, съставено от две части. Ament, което на английски означава поправям, и Core, което на латински означава сърце. Т.е. с идеята да помогнем на сърцето, ние започнахме да търсим заедно с помощта на моя екип и доктор Стойчев да търсим механизъм, продукт, който да няма никакви странични ефекти и в същото време да подпомага хората, които имат проблем с сърдечна функция. За да гарантираме липсата на нежелани ефекти като суровини в производството, използвахме природни източници на витамин Е и коензим Q10, висококачествена дерибоза и креатин монохидрат, произведен в Щатите, за който имаме гаранция, че не води до задръжка на течност и това е особено важно за кардиологичните пациенти. В исторически план идеята за Amencor се роди в Хюстън, където аз бях на специализация и където колегите от Хюстън Дебейки Cardiovascular Institute показаха една много интересна пациентка с кардиомиопатия, с много силно понижена помпена функция на сърцето. По това време за мен дерибозата не беше познат продукт и колегите ме изненадаха, когато ми съобщиха резултатите, които те са постигнали при тази пациентка относно подобряване функцията на нейното сърце именно с дерибоза. Това ни даде идеята да търсим синергични други компоненти, които едновременно с дерибозата да могат да подпомагат помпената функция на хората с нарушена помпена функция и сърдечна недостатъчност. До този момент не е създавано в медицината такова средство. Така след изтичането на стотици статии по въпроса за метаболитните и техните ефекти, стигнахме до окончателния състав на Amencor. Може би трябва да споменем, че голяма част от тези компоненти и специално дерибозата влиза в състава на аденозин-трифосфата в неговата структура. Аденозин-трифосфата знаем, че е основна енергетична единица за всички мускули и специално за миокардната мускулна клетка. Сърцето не може да спира и поради тази причина сърдечните мускулни клетки не могат да прекратяват своята дейност за секунда. Т.е. те имат постоянно и непрекъснато необходимост от доставка на аденозин-трифосфат. Когато имаме различни механизми, включително при пациенти с исхемична болест на сърцето, намаление на подвоза на метаболити, енергетични компоненти, метаболити, кислород, той има директна нужда от незабавно възстановяване на аденозин-трифосфата във всяка една секунда. Дерибозата и другите компоненти, които участват в Amencor, а именно креатин, коензим Q10 и витамин Е, подпомагат де-факто митохондриите как да използват метаболитите и да съставят значително по-бързо аденозин-трифосфат. Витамин Е отдавна се използва за противодействие срещу разграждането на трифосфата, а креатина всъщност дава електроните, които трябва да се добавят, за да се синтезира аденозин-трифосфат. По този начин се получава една комбинация от вещества, които са наистина много важни, защото имат синергично усилващо действие едно спрямо друго, което води до умножаване на крайния енергетичен ефект. В нашата практика ние използваме Amencor като допълнително метаболитно лечение при пациенти с нарушена помпена функция на сърцето, хронична умора, пациенти пострадали от инфаркт на миокарда, пациенти, които, както споменах в началото, могат да имат кардиомиопатия от различен произход, такива, които са преживяли, например, COVID и са развили така наречения късен COVID, за който е характерен синдромът на хроничната умора, което е нещо характерно и за други вирусни и други инфекциозни заболявания.
Също така пациенти, страдащи от мускулна дистрофия, пациенти с висок холестерол в кръвта, които приемат статини. Много добре знаем, че статините имат известни негативни ефекти върху състоянието на мускулните клетки и именно поради това Аменкор е изключително ефикасен при редуциране на тези оплаквания. Разбира се, пациенти, които и не само пациенти, спортисти, хора в ежедневието, които имат нужда от повече енергия, спортисти, отново споменавам, които имат нужда от допълнителна енергия, за да подобряват своите резултати. Тези 4 метаболитни съставки са се доказали в множество проучвания, както при хора в хуманната медицина, така и при експериментални модели. Също и поради факта, че исхемичната болест на сърцето е един от основните патологични механизми, чрез които намалява доставката както на метаболити, така и на кислород към миокарда. Именно поради тази причина има множество проучвания, които доказват, че устойчивостта на исхемия и исхемични епизоди е много по-голяма при хората, които преди това са били суплементирани и наситени с D-рибоза. Именно това са болестните механизми, на които трябва да бъде противодействано, за да се подобри качеството на живот и да се намали страданието на пациента от факта, че има сърдечна недостатъчност. Например, при мой пациент, мъж на 64 години, се наложи да направим ендоваскуларна интервенция, минимално инвазивна коронарна интервенция за възстановяване на кръвотока в коронарните артерии. И имайки предвид, че той предварително беше започнал да приема Аменкор, се оказа, че увредата на миокарда по време на тази сложна интервенция беше изключително малка, базирано на лабораторните изследвания и специално на изследването на тропонина, който е един от най-финните белези за увреда на миокарда. При този пациент предварително бяхме започнали суплементация с Аменкор, именно за да намалиме увредата на миокарда, тъй като знаем, че по време на такива интервенции имаме съществен енергиен дефицит. Гореспоменатия пациент потвърди това, което ние знаехме от проучванията. Пациенти, които са подложени на тежки ендоваскуларни коронарни интервенции, имат по-малко изръсване на тропонин по време на интервенцията, т.е. по-малка увреда на миокарда, когато предварително са приемали D-рибоза. От гледна точка на ефекта, бих споделил нашия опит, че имаме пациенти дори, които когато не успяват да си осигурят Аменкор, активно се свързват с нас с молба да им съдействаме в неговото набавяне, тъй като категорично усещат ефекта от приема на Аменкор и когато са лишени от него, сами си дават сметка, че тяхната умора и задух отново се възвръщат. Един много интересен пример от нашата практика са случаите, в които сме изписвали този продукт на наши пациенти, които в същото време са и наши колеги, т.е. лекари. Те от своя страна оценяват ползата от Аменкор и започват да го изписват на своите пациенти. Ако трябва да опиша ефекта от приема на Аменкор, бих го определил като прилив на енергия, по-голяма свежест. Спомням си, когато го дадох за пръв път на моята асистентка, за да го изпробваме. Интересно беше това, което тя сподели, а именно думите й бяха, че нашия продукт е дал такъв прилив на енергия, че дори в някои случаи е попречил на съня, тъй като се чувства прекалено свежа, за да отива към леглото. Разбира се, има чувствителни хора, които усещат в по-голяма степен действието на Аменкор. Има и напълно здрави индивиди, при които ефекта не би бил така осезаем, което обаче не означава, че продуктът не им действа. Генерирането на енергия с течение на възрастта е все по-труден процес за конкретния човешки организъм. Това е особено изразено след петата декада и поради този факт немалък принос към подобряване на качеството на живот може да има добавката Аменкор при хора, които страдат от загуба на енергия, особено в напреднала възраст. Това до голяма степен компенсира усещането за умора, за отпадналост, за невъзможност за движение и именно хора, които имат нужда от повече енергия поради недостиг на енергия или такива хора, които имат повече нужда от енергия поради изразходването и като спортисти, като хора на физическия труд. С други думи, всеки, който реши да приема Аменкор, независимо здрав или болен, ще направи принос за своето по-добро здраве при неговото приемане. Благодаря за вашето внимание.